Първо, добър ден на всички. Много голям интерес, което е радващо за нас. Искам да ви представя най-успелия бургаски футболист Златко Янков, който спре поканата от мен да бъде старши на отбора до края на сезона. Само секунда, искам да положи да завършаваме. Изключително съм радостен, че ще имам възможността, както аз, така и моите колеги и футболисти да работим с него. Надявам се да постигнем добри резултати, с които да радваме многобройни познания на нашия отбор. Така че, ако имате въпроси, заповядайте към мен, към него, към Николай Козов, на ваше разположение. Детайно финансовото състояние на източник ще има ли възнаграждение за новия сезон? Естествено, ще има. Леко по леко нещата се поправят при нас. Мисля, че до сега успяваме, въпреки всички трудности, да се справим, да изградим боеспособен отбор. Вече се зависи от съвместна ни работа, представяме отбор. Господин Янков, мечтали ли сте някога за тренерска кариера? Това беше моята цел и мисля, че сега ми се даде възможност да практикувам, след като ми беше предложено лицето на изпълнителен директор господин Джамбазов и спортния директор Тредафилов. С най-голяма отговорност приех поканата и от тук нататък почвам да работя. Моята цел е да бъда треньор. Какви са ви първите впечатления? Когато вече имате възможност да изиграете на контрола си? Да, изиграхме 2 контроли. С какъвто потенциал в момента разполагаме, с това ще работим, може да направим така 1-2 нови допълнения. На този етап още ни остават няколко дена до първия мач с Лудогорец. Сериозен противник, всичко го знаем. Ще се постараем да се подготвим максимално. И с каквито футболисти имаме на този етап, ние имаме пълно доверие. Ще излезем и ще играем за победа. Кога да се очакват тези 1-2 нови допълнения? След мача с Лудогорец. След Да. Имаме контрола другата седмица в среда. Също Спартак Варна. Радо. Господин Янков, колко време подписахте договор? До края на юни. Имате ли вече визия за стартовите 11 за мача с Лудогорец? Вчера изиграхме така прилична контрола. Направихме състава, с който мисля, че ще започнем в събота. Доволни сме аз и моите колеги. Има ли проблеми за мача, контузени, болни? Не, няма. За Лудогорец? Имаше ден, но той се оправи. Ще разчитаме на всичко. Живко Петков ще играе? Подписал ли? Да. Подписал ли? А Тачо картотекиран ли? С Станислав Живков, значи той ще бъде картотекиран може би утре, но при него има малък проблем, че трябва да се изчака жълтата карта. Но ми се струва, че ще положим всички усилия за матча с Лудогорец за Разградния ралиния. От Индонезия ли? Да, жълтата карта чакаме от Индонезия. Господин Янков, първоначално се говореше, че ще се използва само вашия про-лиценз и ще се водите едва ли не като треньор на книга. Доколко ще имате думата по селекцията и спортно-техническите решения? Изцяло ще водим тренировъчния процес, двамата с господин Джамбазов. И за всичко, което се случва, ще отговарям аз.
В екипа ще има ли треньор на вратарите? Ще има, да. Опитваме се разговора, понеже сме играли с Тошко Попов, всички го знаете. Беше в Разград, имаме малко неща да уточняваме с него. И той изчаква, така че има и той предложение, но ако случайно се получи, ще работи при нас и ще помага и той в името на нещо, което се бори. Господин Янко, приемате ли, че Нефтохимик е обречен на изпадане и да градите отбора за следващия сезон или ще се борите с всички сили за оценяването на отбора? И тогава в процентите какви са шансове, какви има шансове? Идвам с целта да направим всичко възможно да останем в групата. И всички футболисти, които имаме, заедно с тренерския екип, ще се борим до края, докато имаме възможност. Бихте ли изчислили в проценти тогава шансовете за оставане? Няма да говорим. Господин Янков, ще наложите ли някаква нова специфична схема на игра? Знам в момента с какви футболисти, с каква схема играем. Ще продължим да играем по този начин и да подобряваме взаимодействията между отделните зони. Ако привлечем някои футболисти, може да променим нещо според противника. Може да отговорят някой наказан има ли? Пресента картон нещо? Нямам наказано. Единствено въпроси, както и казахте, не сложи. Всички други са на разположение. Пътува отбора да не на матч. Да, това е близко, въпреки че това не е най-голямата тема на нас. За не се вали ли някакъв резултат Да, за бъдеще време? Значи, след мача с Ботев, не, с Гоце Делчев, като завърши втория цикъл, тогава Българския футболен съюз ще изпрати отново комисия в стадиона в Несебър, която ще се даде окончателното становище дали вторият цикъл, както говорят те, може да се проведе на градския стадион в Несебър, като нашето желание е да играем там, понеже изключително много страдаме от това голямо разстояние, където си играем на тези срещи. Много губим от това, че нашите фенове не могат да присъстват на мачовете. Това не е, може би, не само наш проблем. Аз мисля, че това трябва да е проблем за цялата общественост в града. Господин Джамбазов, разходите по пътуването до Гърция бяха поети от домакините? Не, бяха поети от нас. Не е ли разточителство този етап, така едно пътуване в чужбина? Мисля, че аз държах да изиграем една силна контрола. Знаете там, че треньор е Радко Достанич. Аз съм играл по негово ръководство. Така че искам постоянната контрола да е с силен противник, за да сверим докъде сме стигнали подготовката, дали сме готови да играем на високо ниво, физически, тактически дали сме готови. Така че аз мисля, че е една много полезна проверка от наша страна. Все пак Верия с титулярния състав да игра, защото... Не ги познавам. Чудесите, не ги познавам, бяха... Което ми направи живи хора, добри футболисти, с много чужденци и млади момчета също, които имат бъдеще според мен. Евентуално връщане на визитите от Верия в... Да, просто пред нас цикъл е много гъстен. Трябва да се съобразим с тях, така че надявам се едно партньорство, което да е да прати наш футболист. Много добре стояха на терена според мен. Дано да се харесали някой, надявам да може да продължи кариерата на някой млад футболист. Но това е въпрос на работа и също ще дойдат да играят тук. Поканили сме стига да имаме стадион, където да поканим да играем, защото при нас може. Аз не мога да ги поканя, елате играйте Файтус. Така че не се малки и тук в изглед на площадката да се разделим.
Така че първо трябва да се реши проблема кардинално, оттам нататък да може да по някакъв начин да се работи и създават контакти, иначе няма смисъл. Господин Янков, имате ли идол модел за подражание в тренерската професия? Вие си работили в ръководство на изтъкнати тренери, като било и в световен план. Някакъв би тренер, специалист, който харесва. По принцип няма, но в бъдеще може да има. Господин Янков, с какви чувства идвате в Нефтохимик? Работили сте и за двата бургаски клуба, Нефтохимик и Черноморец? Аз съм започнал да играя в Нефтохимик професионален футбол. С най-добри чувства. Отново се завръщам. Мисля, че с каквото можеш ще помогна. Този тежък момент. Направите ли някакво разузнаване на Лудогорец? Въпреки че те са достатъчно ясно как играят, кои играят, но все пак имат и нови попълнения. Последната контрола успяхме да разберем с какъв състав се играе. Два различни състава през първото и второто. Също кой играха след тази контрола? Спарта Прага. А днес с Краснодар. Спарта Прага. Да и Славия Прага. Спарта. Господин Джамбазов, ще има ли премии за това начин? Естествено, ще има. Които са получили премии единствено за победа, така че те знаят на какво ще играят. Няма да бъдат ощетени. Размер? Няма смисъл да коментираме, да спекулираме неща за размера. Има си вътрешен правен, който те знаят всеки един матч за какво става въпрос. Този матч е по-различен. Естествено, че е по-различен. Значи и премиите трябва да са различни. Може би. Финансовите задължения на клуба все още тегнат ли в пълна сила, в пълния размер? Естествено, че трудно е, но правим всичко възможно да бъде решение този проблем. Макар че ние имаме най-малко задължения в цялата работа, правим всичко възможно да ги чистим и мисля, че ще може да ги изчистим. Значи лиценза не е застрашен. На този етап е застрашен. От това, че нямаме стадион. Първо нямаме стадион, където заявим, че ще играем до година. Най-важното е пак стигнем до стадион. Финансовите параметри ми се струва, че в лицето на собственика на клуба и в нашето ръководство бихме направили всичко възможно, нали, тези задължения, които имаме към държавата, да ги изчистим, към вътрешни задължения към един-двама футболисти, но това няма да има никакъв проблем. Това да казвам, най-голямото застрашение на това Нефтохимик дали ще получи лиценз до година за професионален футбол е това, че не сме се решили кардинално проблема с базата, където е. Изключително ми е болно, че трябва да пътуваме в други градове, но вие знаете въпросите към кой да ги обръщате, да се връщате към тях, дали може Нефтохимик да си играе отново в нас. Тук мога в аванс да ви издам и една тайна. Тоест, тя не е тайна, да, появи са човек в града, инвеститор, който е готов да изгради, как да кажа, малък стадион, тренировъчна база, която поне да получи лиценз за B-група. От тук нещата седят в ръцете на община Бургас, дали може да осигури терен за това нещо. Сериозна инвестиция иска да направи човека, свърза се с нас, водили сме преговори с Джамбазов. Въпросът е дали община Бургас ще откликне на това да ни осигури терен, където да бъде построена тази база. Български инвеститори да чуете? Да, и то е местен. Много странно, но появи се човек в Бургас, който има желание да партнира с нас, да ни изгради. Малко, говорим за малък стадион, но да получим лиценз поне за време. За каква инвестиция е готов? Ами, да ви кажа, от порядка от 800 до милиона е готов да инвестира в изграждането на такова съоръжение. А ви имате ли предвид някакъв терен, където може? Има предвид няколко терена, но тук нататък предстоят разговори с началника, с Общинския съвет
Въпросът е, че наистина са сериозни намеренията на министър. Предстоят разговори, не сте водили още. Разговори с общината не, може би в понеделник Да. отиваме да говорим по този въпрос. Да, явно става дума за някакъв много малък стадион. Да, 2-3 хиляди капацитет. Общо взето този проект, който го представихме за Долно езеро, за малък стадион, 2-3 хиляди места, може да би най-вероятно желанието ще бъде с изкуствена трева, но в най-високия клас. Но нека това да го оставим за в бъдеще. Въпросът е, че говорили сме ги нещата, нали, с хората, които искат да направят това нещо. Въпросът е да срещнем разбирането в община Бургас, защото по този начин ще се решим въпроса, как да кажа, с школа, с мъжки отбор, с